in the motherfucking paint, nigga. Здравейте на всички, аз съм NoThanks и добре дошли в моят YouTube канал. Е някъде тука. Паскуна! Какво става тука, бе? Отиваш ли си, моето момче? Отивай си. Така. Той е тука, бе. Той е тука, бе. Виж го как се разхожда, бе. Like a boss. Тръгвам си, моето момче. Не искам да имаме нищо общо. Не, само не кажа, че ще влезе тука. Опашчица дали да се минава, е така легичко. Не! Какво мога да кажа, драги зрители, само в този... Излиза от вратата ли, бе? Вижда ли му опашката? О, М, Г. I'll collect my things and we can leave. Добре, събери си нещата, бе, си тръгваме. Аз какво да правя през това време? Да слушаме музика, да си танцуваме. Омага! Драги зрители, това ще бъде всичко за този епизод на Alien Isolation. Само на Иван Костов няма се обада печай. Майче, какво става? Какво е това грохтене, бе? Майче, какво става, бе? А тя е пила директно от течността ли, бе? Уважаеми зрители, какво стана тука, бе? Добре да отида. Добре, бе, като е вида, моля да избягам. Значи, сега ще пробвам другата посока. Тръгвай си! Отваряй компютъра, тръгваме си. Другата посока се тръгваме. Нагоре и надолу. От коя страна ще дойдеш, моята мич? О! Стана ли топличко? Горещо? Част от тем. О, не, всъщност май изобщо не си от тем. Тук как ще продължава. ОМГ! Не. Какво става тука, бе? Къде са ръчките за спиране на... Кое се взривява тука, бе? Не ме пуска това. Ама ние си натискаме копчето и си казваме чао. Тя ни убиваше до сега с едно докосване, обаче сега...
Вземе ги тия ръце, да си ги закачиме на стената за орнаменти, да си спомняме. О, мага, айде тръгвай, какво гледаш, бе, какво гледаш, бе? Тук слизаме надолу. Или той ми помага да слезе надолу. Да не би да трябва в фалко да го целим. Да не ме замери с коли, бе. Да не ме замери с коли само. Искаш ще слезнам тук. Какво става тука? Кидман, дай газ на този автобус. Чайте да си презарядим. Някакви завои ли си, бе? Ооо! Май го прецакахме много брутално това нещо. Аз ще му сложа бомба след. Някъде на пузо ли сте? До мене е човек, до мене, не мога да учи. Сложих му бомби обаче, сега ще го При мен заребя. тук има някакви гащи и чорапи. О, Има, бе. Убива. чакайте. Аз не мет нищо друго обаче. Аз дори не разбрах от какво умрях, бе. Намери го. Аз вземех червен ключ, бац. О, добре, Аз съм до добре. някаква синя... А червена врата виждаме ли Чакай, ли сме? чакай, аз сега бях- бегай, бац, Аз съм бегай. как видял... Чакай, той не ме видя. Идва топката зад Една нас. огромна Край. лаборатория. Стой тука. Намери някакъв бушон. Какво стане тука? Сега вече ме видя и топка идва. И направо не знам какво става. Ама... А, виж Някакви си, губих си бомби, картата. бац. има карта тук, ама... Някакви бомби, бате. Някакви Чакайте сега. топки. Аз не Аз знам бях какво става в намерил тази бушон. игра. I go hard in the motherfucking paint, nigga.